Събота е сега. Мали, това дали не се чува твърде силно. Това е, минали са години от последното видео, което съм качил в YouTube. Тогава техниката беше по-ретро, така че използваме това, което имам. Искам да преминем набързо през какво съм купил, какво съм напазарувал. Днес е събота, след обед. Излязох с колелото и всичко ми е в раницата. Това са 4 ябълки, 1,12 евро. Извара, намалена на 40% от била, 1,22 евро. Кисело мляко от била, намалено на 40%, 58 цента. Яйца по 25 цента, 2,50 евро. Всъщност аз отидох за кори за баница основно и намерих на тяхната марка Клевър около 50 и няколко цента кори за баница. Купил съм две и фактически това цялото готвене по-късно ще бъде една баница с яйце и извара и една с ябълки. Днешния пазар ми струваше 6 евро. Така, тия ябълки между другото бяха на доста по-ниска цена от останалите. Не знам защо. Мисля, че са супер зрели. Интересно ми е колко банички ще успея да направя, като идеята ми е да ги направя малки, поединично, така че да стават една баничка за едно хранене. Ще направим баничките по-късно, защото току-що съм се прибрал от работа. Ще обядвам и ще извадя от хладилника месо, врат и бут, може би свински. Ще ги сложа да се пекат на бавно печене в урната и почваме баничките. Okay. You better work, bitch. Известно време по-късно вече съм си приготвил всичките неща. Месото ми е наистина врат и бут, като съм си приготвил лук и чесън да сложа на дъното на тавата. Мазнината, която ще използвам, е телешка лой, която извадих от хладилника и тък му се е отпуснала. Ще използвам този стар съд иенска тенджера, който е сигурно на 30 години, но единствения съд, който имам с капак. Тя всъщност, тая лой ще си се стопи от само себе си. Ще направя нещо като канапе. Не си спомням миналия път, когато го правих. Искам да го изпека цяло, цели парчета. И миналия път го направих с вилица на дърпано свинско, въпреки че беше от бут. Първо слагам по-голямото парче. Пипер, червен пипер, черен пипер и сол. Няма да чакам да се маринова. Ще го пека на бавна готварска печка на 150 градуса, 3 часа може би. Затова с баничките няма да бързам. А това парче, докато му почиста жилите от мазнината, то стана с формата на шницел. Така че сега не съм сигурен точно как да го ситуирам тук. И парчето врат. Това е просто съм купувал големи количества месо и съм ги замразявал на парчета по 200-300 грама. Така че месото, което сега ще изпека, е може би около половин килограм или повече. Да видим колко ще остане след като се изпече. Мазнината от свинския врат не съм я почистил, защото се надявам да се разтопи. Почистих си готварската печка преди малко, защото беше с мазнина под таванчето си и много пушеше. Сега го похлупвам с капака и го вкарвам за печене. Часа е 4 без 20 след обед. Айде! Затварям навсякъде, защото ще се умирише целият апартамент на печено месо. Отварям прозореца в кухнята и го оставам да се пече. Така че с вас ще се видим, когато стане време да навъртя баничките и да ги пусна, след като извадя месото. Така, минали са се повече от 2 часа и половина, в момента наближава 6:30, така че е време да започвам да правя баниците.
Изварата е 1%, аз сега го забелязвам, по принцип харесвам пълномаслени млечни продукти. Тази не видях, че е 1%, но въпреки това отново щях да я купя, защото това намаление нямаше как да го изпусна. Тя е до срок на годност до вторник. Днеска е събота, всичко е наред. Боженцето, млякото е 3,6. Яйцата са размер М и са от кокошки от подово отглеждане. Всички продукти са на Била, включително точените кори. Така, тук откриеме касовата бележка, защото нямаше къде да я прибера, тъй като не купих плик. Extreme Frugal Behavior. И точените кори за първи път купувам от Била. А те са до 24. Ако ми останат, ще ги замразя. Така че почвам сега да правя сместа. Нещо, което съм усвоил като метод последните пъти, когато съм правил баница, е да не смесвам сиренето с яйцата и с изварата, ами да сложа сиренето и изварата отделно. Така някакси се различават вкусовете по-добре. Какво е една баница, ако няма вкус леко на сода, бикарбонат? Сега ще сложиме в млякото. Като аз няма да слагам цялото мляко. Промени ли се осветлението 1000 пъти, откакто снимам този влог? Сложа съвсем малко сол. Келтска. И сода. Не правете това с устата си. Така. Окей, да набавим много. Така, на това количество може би ще сложа 4 яйца, за да ми е по-яйчено. А и днес съм купил яйца, защото тези от Великден свършиха. Останали са ми 4 сварени, може би. О, започна да се повдига. Вау! Какъв хубав жълтък. За мазнина ще ползвам масло. Come on! Няма да сложа слънчогледово олио. Абе, като че ли почва да става здрач вече. Ако не сте купували изварата на Била, е хубава. Изглежда хубава. И на консистенция, и на вкус. Половината съм сложил. Половината мляко, половината извара. Това ще ни трябва в последствие, когато сметнем себестойността на една баничка. Миришат на прясни кори. Леко ще ги понамокря, за да ми станат малко по-жилави. Я да ги преброя. 1, 2, 3, 9, 10, 11, 12, 13. Защо винаги слагат неравноделен, нечетен, аз пък неравноделен брой? Хайде, ще се видим след малко. Окей, продължаваме напред. Часове по-късно е, 8:30, изпекал съм едната баница, пече си другата, печката работи вече сигурно 4-5 часа и аз преглеждах видеята през това време и видях, че най-важното, което съм искал да кажа в този влог, не се е записало, защото най-вероятно е паднала батерията на приемника на микрофоните и затова ще използвам да кажа това, което исках да кажа сега. Ако за първи път попадате в тази кухня, hello, welcome! Но някои от вас знаят, че в този канал имаше 60-70, може би, видеа, които вече ги няма и няма да се върнат, защото аз вече не се асоциирам с тях. И ще ми е приятно да продължа в друга посока, в посоката на този сет ми е лесен, камерата ето там, аз съм в кухнята и това се случва всеки ден или почти всеки ден, така че да създавам това съдържание не ми представлява трудност. Това е свинския врат.
Да, ще го направя цялото на конци, тък му ще си поеме и от сосче. Това утре ще направя страхотна кесадия с него. И да, то се пече почти 3 часа, така че няма нищо сложно, ако искате да си направите дърпано свинско. Просто ви трябва съд с капак, месо и търпение. Направо ми тъкат лигите. Това всъщност стана по-хубаво от предишния път, в който го правех. Изпитвам нужда да правя нещо като хоби, така че може би ще се върна тук, но в друга посока и в посока близка до живот под възможностите, пестелив живот, бюджетно готвене и такива теми, така че ако това нещо представлява интерес за вас, може да се абонирате. Ако това видео ви е харесало, може да дадете палец нагоре. Ако не ви е харесало, да дадете надолу. Имате свободна воля да не харесвате това и да съм ви изнервил. Покажете го. Не го задържите в себе си. Приключвам тук. Ще опитам да качвам веднъж седмично, но каквото стане. Възможно е да не кача повече никога видео, а е възможно това да е началото на нещо ново и да имам видео всяка седмица. Така че ще видим. Каквото такова. Бай!